Християнка наша зимбяща получи, се казва Надежда Терзи. Пиши за жетварите там за теглото, за черните кърви, що пие земята, за робската песен и мъката в нея, която лелее невята. Това е Ботев, а ти го усукваш. Та тук за усукване нема. Повзри се в живота. И ето ти, Ботев, и ето ти цяла поема. Ботев е моят кумир. С Ботев напред и нагоре към знание, щастие. Вие всички най-напред на дамите и господата от Асоциацията на българите в Украйна, на госпожа директорката, на многоуважаваните от мен колеги, учители, преподаватели в училището, в това славно училище, в което се намираме днес. Няма да се спирам на фигурата на Христо Ботев. Вие сте захранени с неговата биография. Познавате, може би, по-добре от всички тук периода, в който той живее и е работил за Дунаевка. Познавате одеския му период. Познавате неговите 20 стихотворения. Така че няма да се занимавам дълго, но бих казала, че в България, не само в България, не само в Украйна, но и в цял свят знаят за вашето селище. Славното дело на апостола на българското слово Христо Ботев, който е имал щастието да живее във вашето село. На финала бих искала да припомним тези велики думи от неговото стихотворение. То, с който падне в бой за свобода, той има мира. Не го жалеят земя и небо, звяра и природа и певци, песни за него пеят. Вие сте тези, които ще наследите тази памет. Вие сте тези, които ще продължите да пеете песните за него. Благодаря ви. Това са грамотите, които са дадени на школата. 45 години. 35 години. Децата си представляват войната. Ужасно. А тя също много показа, много символична. Много символична работа. Толкова препятствия преодоляхме, за да стигнем до вас. До нас, да. Та пътя лош. Та после не знам какви други. Та сега дъжд, нищо не ни спира. Ние сме смели хора, така да се каже. Радваме се, че сме тук, да видим музея, който вие ще ни покажете. За Ботев нямаме този църковен ритуал, но нека с чаши в ръка да почетем Ботев. Да нямаме тост на здравица, а да имаме глътка за почет на поета. Вечна му памет.